Здравейте, след обед новините. Максималните температури вече навънка, че са толкова силни. Моля ви, не гледайте. А вие оставате с новините. Максималните температури, верно, че са така. И сега чао, приятни срещи си и се пазете. Здравейте, след обед новините. Максималните температури навън са много топли. Моля ви, не излизате, взимайте си чадър и само си играйте, чистите си отвън, обаче не може на слънце, само на сян. Навънка е много топло, в момента Просто така го кажи. Докато излизахме, за да може да си говорим на новините, за да работим, ние просто чао. дайте новините за... За BTV. Здравейте, днеска, че правим смешки, сме BTV новините, да се сбъркали канала. Хайде да ползваме, хайде. Здравейте, днеска, че спим, защото се изморихме от тези BTV неща. Ма не ми се пледи, какво правиш? Казах ти, не ме повтаряй. Айде, стига си ми смеял. Ами просто аз... Добре дошли в новините. Днеска един самолет починаха хората, защото е разпаднал. Самолетът е бил и 13 км от... Самолетът е бил по-високо от километрите на небето. И чао, вие сте с новините BTV.